Председателят на Българското бюро Зелена карта Орлин Пенев подаде оставка часове след като стана ясно, че Брюксел е наложил мониторинг над бюрото. Като причина за затегнатия контрол са посочените проблеми с изплащането на щети при катастрофи в чужбина с участието на автомобили застраховани у нас. Часове след като беше съобщена новината, на сайта на бюрото се появи информация, че Пенев подава оставка по здравословни причини. От два дни той не вдига мобилния си телефон. В официално писмо от Брюксел за наложените мерки, изпратено до бюрото и до Комисията за финансов надзор, има три условия. Всеки месец бюрото да представя справки за движението на финансовите потоци, да се сключи презастрахователен договор за целия пазар на автомобилните полици и да се предостави банкова гаранция като доказателство за уреждане на неизплатени щети. На заседание на Здравната комисия гласовете се разделиха за превръщането на правителствена болница в национална педиатрична. За се оказаха само представителите на ГЕРБ, а коалиционните им партньори Обединени патриоти, заедно с опозицията, гласуваха въздържал се. Преди да влезе в пленарната зала, казусът с болница Лозенец ще бъде обсъден на коалиционен съвет заради възраженията на патриотите. Всички членове на Здравната комисия се обявиха, че не са против създаването на национална педиатрична болница, но попитаха защо трябва да се унищожи едно лечебно заведение, за да се създаде друго. Министър Кирил Ананиев заяви, че за сега има само идея. По думите му ще се създаде експертна група с представители на всички болници, които има педиатрични отделения. След това ще се направи анализ на трудовите отношения с персонала и на технологичната база, както и на дълготрайните активи. Специално проектирани скоростни връзки ще направят само 10-минутно пътуването между бъдещата магистрала Хемус, Велико Търново и Горна Оряховица, където се намира и най-голямата ЖП гара в Северна България и международното летище. Това заяви кметът на Велико Търново Даниел Панов. Трасето ще преминава на около 10-13 км северно от Велико Търново и Горна Оряховица, а бързия достъп ще е както от северо-запад, така и от северо-исток, обясни той. Така утвърдената магистрала ще бъде благоприятна както за туризма и икономиката на Велико Търново, така и за индустрията, летището и ЖП гарата в Горна Оряховица. Наскоро Върховният административен съд се произнесе окончателно и утвърди трасето на автобана Русе Велико Търново и реално изграждането му може да започне паралелно с Хемус. Специален скоростен път ще свърже бъдещата магистрала с летището и ЖП гарата в Горна Оряховица. Връзката бе договорена след поредица от разговори между Даниел Панов и бившия регионален министър Николай Нанков. Вече е изготвен и технически проект за трасето. Декларация в подкрепа на кандидатурата на София за домакин на младежка зимна олимпиада през 2024 година ще гласува столичният общински съвет на заседанието си след седмица. Днес документът бе обсъден от временната комисия, която се занимава с природен парк Витоша. Във връзка с тази кандидатура столичния общински съвет изразява подкрепа за усилията на Министерството на младежта и спорта за модернизиране на спортните съоръжения на територията на природен парк Витоша, както и на спортните обекти в града. И така да се стартира подготовката за младежките зимни олимпийски игри София 2024, пише в декларацията. Любопитна коалиция срещу проект опозицията на съвет се формира по време на заседанието на комисията. Представителите на ДСБ, Зелените и БСП се обявиха против.